Няма. Видите, в кой град съм така? Твърдица ли беше? Твърдица. Хапам си някакви страгалки. Енергийна пита. Така. Да покажа най-голямата ябълка на света. Купих я твърдица. Вижте, килограм ябълка, доказано и претеглено. 1 килограм ябълка. Така. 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 Капвам си и чакаме автобуса за Стара Загора. Или влака за Стара Загора. Кажи влака, е там релсти. Не се виждат. Но там ще дойде влака. От тук сме в най-обития град на света, извинявайте. Най-обития град в България. Твърдица. Автогарата им е убита до ента степен. Всичко е останало пикално. ЖП-гарата е в окаяно състояние. Така че те слушат, бе. Твърдица е едно голямо село. Може да кажа на здраве Айде, и спирай. до нови срещи. Спирай. Ти просто ти, че